Аз съм Кико и съм част от екипа на WebSale.com и в това видео, така, да се не ви пречат птичките и така горските шума, и в това видео ще ви покажа как да ползвате две новости в интерфейса. Първо, кои новости? Едната новост в интерфейса е наличието на Global Site Tag тук, а пък втората е наличието на Asset Library. Какво е първото нещо? Global Site Tag е tracking код, код за измерване, който, ако искате да се получават данни в Google Ads, трябва да сложите на всички страници във вашия сайт в секцията Head. Ето тук хората са описали за какво става въпрос. Просто копирате този код, слагате го в секция Head и готово. Той вече започва да работи. Другото нещо, други две възможности, които имате тук е, можете да влезете тук и евентуално, цъкайки на редакция, да разрешите, това по подразбиране е изключено, но можете така да го цъкнете и да включите автоматично събиране на данни, които, например, съвпадат с имейл адреси в сайта. И да запазите това нещо. По този начин ще събирате повече данни, които ще се изпращат в хеширан вид към платформата на Google Ads, което ще увеличи точността на вашите резултати, които получавате в интерфейса на платформата. В същото време, според Google Ads, това не създава никакви предпоставки, свързани с нарушаване поверителността на потребителя, което е супер. Но все пак моят съвет е това нещо, ако го включвате, да си го впишете в общите условия на сайта и в политиката за поверителност и за безклик. Второто нещо, което по подразбиране е така изключено, е дали да се, как да кажа, отново за нуждите на Enhanced Conversion, да се събират данни за взаимодействията с форми, през които се изпращат запитвания. Отново моят съвет е това нещо да се включи и да остане включено. Другото нещо, Asset Library, е място, в което ние можем да качваме снимки. Ето тук за целите на демото аз съм качил една снимка на някаква кола. Тук се виждат данни на тази снимка. Също можем да качваме папки, цели папки. Вътре в папката да виждаме какво, нали, някаква галерия с снимки, които сме качили. Ако искаме, можем да ги виждаме и с по-голям размер. Ако забелязахте, връщайки се назад, тук, съжалявам, трябва да изчакам, може би една-две секунди, изчакваме. Тук се вижда миниатюра на съдържанието вътре в папката. Сега, кликвайки върху ето тези три точки, можете и да търсите в тая папка. Има филтри, можете да филтрирате по различни неща в самата папка, например по име, по размер, по дата на създаване, по тип, нали, тук има различни, тук два типа, по асет или по папка и така нататък. Изобщо вкарват се едни улеснения, които са много приятни, изключително приятни. Видео не съм пробвал да качам, но предполагам, че ако се качи видео, ще може и да се изпълнява. Нека да видя да сваля някакво семпл видео. Така някакво видео, каквото и да е. Примерно, мисля, че това се поддържаше. Искам да е нещо по... Може би е така, по-висока резолюция. Какво става? Извинявам се. Може би изправя грешно нещичко. Да, може би трябва така. Така само да видя. Той е размер. Не, това ми съхранява HTML-а. Добре, нека да сваля тогава някаква друга. Някакво друго видео, примерно, е това не знам какво е. Е това да кажем. Спомням се ли какво става? Така, ето това нещо.
Надявам се да се свали така. Добре, само да пробвам да го изпълня тук, да видя всичко е наред. С VLC плеерчето. Супер, добре, всичко изглежда наред. Сега този файл да се опитаме да го качим тук. Качи файл. Явно този формат не се поддържа. Можете да потърсите Google Ads Supported Assets. Така, поддържани видеоформати. Поддържани видеоформати и да видите всъщност какви файлови формати могат да използват. Може би е това нещо, Video Ad Requirements, я видим какво е това. Така. Сега, не искам това видео да става отекчително. Можете... Можете допълнително да си проверите поддържаните формати. Всъщност сега, като се замисля, най-вероятно няма да мога да скачат от тук видеа, поради факта, че видеата се обслужват от самия YouTube. Така че няма логика да могат да се качат видеа, но снимки в различни формати са сигурно. Значи това е JPEG, PNG-та, може би WebP. Нека да тестваме една WebP снимка. Така, нека да видим това нещо. Да отворим тази снимка, това е в YouTube, е така. Сваляме тази снимка и да пробваме да я качим сега в акаунта. Нямам никаква представа дали ще се качи. Така, нека да ви... Така, явно този формат не се поддържа. Не се поддържа тук, но ако сменим PNG, това нещо на PNG, съм абсолютно сигурен, че PNG-то се поддържа без никакъв проблем. Качването на PNG просто е напълно изключено. PNG-то не може да се качва, но нека все пак да тестваме. Да, ето PNG-то се вижда тук. Качваме си го. Всеки момент ще се качи и ще се види. Тук можем да видим размерите. Добре, това е което искам да ви покажа. С това ви пожелавам спокойна вечер и до нови срещи!